Брат ми е в затвора. Жена ми се връща. Петър е изхвърлил надуваемата кукла. Молбичка за кредитче. Стига глупости! Гледайте новия сезон на Баща и син. В нашите YouTube и VBOX ченели. Да, в нашите YouTube и VBOX ченели. Какво ченели? Канал е на английски. Канал ли? Нали учи английски? Ченел.